Здравейте, приятели! Добре дошли в обновения канал на Цветослав.bg. В днешното видео ще се спуснем по най-дългото трасе във Варна, което е 20 км. Преди всичко не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката, да не изпуснете някое видео и да ударите по един лайк с подкрепа. И сега, в обновения канал ще правя всеки ден шортове и на седмица по един-два дълги клипа. И общо взето така. А сега да потегляме. Сега ще потеглим, само да ви покажа ето го колелото, тук гората. Намираш се едно в джунгла, въпреки че си на 20 км от Варна. Окей, сега закачвам GoPro-то на каската и тръгваме. Хора, потегляме! Той трасе беше много яко. Ако и вие мислите така, напишете в коментарите. Буквално на камъните то беше супер странно, защото те са някак си имат дупка. Аз за малко да падна. Аз дай си махнах краката от педалите, ускорих голяма скорост. Вие видяхте, разбира се. Ами хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, ударете лайк бутона, абонирайте се за канала с камбанката. И сега от мен, чао! Okay, let's go.